Здравейте! Скандал избухна в детска градина Брезичка в Бургас, след като възмутени родители разкриха за брутално отношение на възпитателките към децата им. Едната от учителките вече уволнена. Прокуратурата в Бургас разпореди проверка за насилието на децата в детската градина. Тя ще отворя прозореца широко, да дишите въздух и утре да вънявам. Ясно ли се? Това се случва в детска градина Брезичка в бургаския комплекс Славейков, а това е възпитателката Милена Иванова, заснета от скрита камера, поставена от родител. Не знам, целият трепира, откакто съм го видял видеото, не мога да се побера в кожата си. Не съм си го представил това нещо. Аз на 4 години и половина на дъщеря ми никога не съм удрял. И изведнъж виждам, че стана героина в някакъв клип, който тя стои отстрани и някой вика, крещи и е удря и не мога да разбера защо. На втора маса каза. Тази сутрин директорката, която бе извикана спешно от отпуска, заяви, че до момента оплаквания от родители при нея не са постъпвали. Такива няма подадени и в местната община, а случаят става известен едва сега от скритото видеозаснемане. Милена Иванова, тази, която е основно на клипа, плачеше по телефона и сутринта в 7 часа прати майка си да си подаде молбата за напускане. Другата учителка в момента е тук на работа, Светла Петрова. Обезпокоени са всички. Другата възпитателка отрече да е извършван системен побой на децата. Тя сподели, че пред нея това не се е случвало. Шамарите, няма шамари, а пръчката правим танц на колашари с 21 пръчки. Това е мъжки танц. И това е репетиция. Даже се вижда на телевизора как децата гледат. Ние показваме стъпките. Това просто е прецедент. Пълна проверка по скандалния казус започна и местната власт. Родители настояват за уволнение на двете възпитателки и дисциплинарно наказание на помощник възпитателя. За мен е недопустимо такова отношение към децата. Недопустимо. Страшното е, че целият екип са били в момента в детската градина, двете учителки и помощник възпитателката. И ако госпожа Иванова е главно действащо лице, те другите са присъствали там. За мен това е скандал. Просто те също приемат начина на отношение към децата. По случай е сезирана прокуратурата и закрила на детето в Бургас. По темата говорим утре вечер в предаването. Иначе днес почитаме паметта на жертвите на комунизма. На днешния ден се навършват 73 години от изпълнението на присъдите на първи и втори състав на така наречения Народен съд. Това е най-масовата екзекуция на политици и офицери в историята на България. На 1 февруари 45-та година на смърт без право на обжалване са осъдени тримата регенти, 8 царски съветници и 22 министри. От правителствата управлявали страната между 41-та и 44-та. Присъди получават още 67 депутати и 47 генерали и висши офицери. Присъдите са изпълнени още същата нощ. До запустяла яма в Орландовци, близо до централните софийски гробища. Обвиненията срещу осъдените. Въвлекли се България във Втората световна война на страната на загубилите хитлеристи и фашисти. Идеята на съденето на отговорните реално не е българска. Такива трибунали са още Нюрнбергския и Токийския процес, чиято задача е да накажат отговорните за престъпленията срещу мира и човечеството по време на войната. Докато в Германия обаче, държавата стояща в основата на Втората световна, обвиняемите са 24, а осъдените на смърт 12, то в България преследването придобива съвсем различни измерения. Само за 4 месеца, от декември до април, са задържани 28630 души. Повдигнати са над 11 000 обвинения, издадени са повече от 9 000 присъди. 2730 от тях смъртни. Съдбата на много от другите, оказали се на милостта на Народния съд, е неизвестна и до днес. Един от осъдените за фашистка дейност и антисемитизъм е и Димитър Пешев. Човекът останал в историята като спасителя на българските евреи.
По-малко от две години по-рано тогавашният подпредседател на Народното събрание става инициатор на остро протестно писмо до премиера Богдан Филов против депортацията на евреите. Заради тези му действия той е свален от неговия пост. Но дори и само това, че повдига въпроса, че в парламента се обсъжда таен план за депортация, става повод за осуетяването й. Въпреки приноса му, той е осъден на 15 години затвор. Константин Муравиев пък е единственият оцелял министър-председател на България от преди 9 септември 44-та след Народния съд. Той получава доживотна присъда. След изпълнението на постановлението на първи и втори състав на 1 февруари, още 11 състава на Народния съд съдят елита. Под ударите им попадат журналисти, обвинени за пропагандатори на фашистка идеология. Прокурори и съдии от военно-полевите и областни съдилища. Служителите на банките, както и стопански дейци, профсъюзи и жандармеристи. След повече от 50 години, през 1996, всички присъди са изцяло отменени с решение на Върховния съд. През 2011 година, датата 1 февруари, официално е обявена за ден за отдаване на почит към жертвите на комунистическия терор. Депутатите почетоха с минута мълчание жертвите на комунизма. Това обаче предизвика словесни престрелки между ГЕРБ и БСП. Поводът беше прочетената от ГЕРБ декларация в памет на жертвите. В нея управляващите обвиниха БСП, че са достойни наследници на комунистическата партия. От БСП пък се възмутиха и отказаха да бъдат поставени на подсъдимата скамейка. В студиото е депутата от ГЕРБ Мануил Манев. Добре дошли, господин Манев. Здравейте. Да кажем само, че Славчо Велков от БСП трябваше да е тук при нас, но независещи обстоятелства от него самия стана така, че вие сте при нас. Затова пък мен не ми пречи да ви бъда опонент доколкото мога и да разбера какво ви скара. Ще бъдете изключително интелигентен опонент. Не бих казала какво ви скара с БСП отново. И това е една тема, която разделя обществото в голяма степен. Трябва ли да се делите по нея и в парламент? Не, ние не се делиме по тая, така тема. Проблема е друг. Вижте и от днескашните изказвания в парламента и от поведението през последните месеци, че и година вече на Българската социалистическа партия, особено на една част от върхушката, която сега я управлява. Комунизма, времето на социализма, развитие, но комунистическите и болшевишки идеи им станаха много привлекателни. Те отново почнаха да ги възраждат. Започнаха да се гордеят с постиженията точно на болшевишкия комунизъм. И това нещо няма как да не събуди реакция. Защо? Защо се случва, между другото, сега това? Защо? Защото 30 години никоя дясна партия не излезе, не настоя всичко това да стане достояние на обществото. Какво е било? Реално. Какво е бил този незаконен по тогавашната конституция Народен съд? Защото е твърде рано, господин Манев, твърде рано да се пише в историята от хора, които все пак има и живи свидетели на тези процеси. Обикновено историята изчаква по-дълъг период. Събират се историците, пишат, четат и тогава чак. Никой не иска да има тълкуване на тия времена. Да има факти. Факт. Димитър Пешев, спасителя на българските евреи, признат в цял свят. Една от големите гордости на България и сега в международен план е, че ние сме спасили евреите по времето на Втората световна война. Единствените. Димитър Пешев в Народния съд, в кавички, осъден на 14 години лагер. За какво? За антисемитизъм и фашизъм. Това е факт. Не го тълкувам. Не искам да го тълкувам. Но този факт трябва да се знае. Въпросът е дали предлага... редом до Димитър Пешев трябва да бъде и Гео Милев, който пък е изтезаван преди съм. Това. И той стои в учебниците, стои в учебниците повече от 50 години. Стои факта... за да се изучава, но чисто исторически. Не, говорим за историческия факт. Историческия факт, какво се е случило, е там. И когато сега някой казва, че е нова алтернатива, харесваща принципите и БКП като БКП и като принципи, нека хората, които го чуват, младите поколения, да са наясно какво харесва той. Защото скриеш ли тази част от историята, хората не знаят за какво говориш. Така е. Тук сте абсолютно прави. Въпросът е кой ще ги пише тези учебници, как ще бъде подготвена програмата. От БСП изразиха още сега негодувание от това, което виждат като текстове.
твърдят, че предишния период така, го няма, не присъства и заобщо... Тук е действа принципа крадеца, вика дръжте крадеца. Когато една партия възприела себе си като наследничка на БКП, е свикнала да пише всички филми, музики, театър, литература, закони в ситуацията на член първи, когато партията е единствената, правилна и истинска е тя, и когато излезе алтернативата, истината, тя продължава да живее с тая мисъл, че може да налага така цензура, официална цензура. Това е характерно и за всички партии в България, това с цензурата. Нито една партия не е била в условията на член първи. Нито една партия не е била. Нито една година след 10 ноември не е имало официална цензура никъде. Ако тръгнем да говорим за цензура, ще опреме и до автоцензурата и за много неща, за почтенност, за много други неща. Но официална цензура, както беше, никога не е имало. Когато един филм не може да излезе 20 години, безспорно, защото някъде... Безспорно, но БСП ви казват. Ето и във вашата партия има хора, които са били част от комунистическата партия, чието родители са работили там. И така, въртим се в един затворен кръг. Кой печели от него? Това се опитвам да разбера. Никой не печели от това. Защото партизани са били избивани, така, за съжаление, интелектуалци по-късно биват избивани. Никой не печели от това. Единствените, които ще имат печалба, аз я наричам така, с един цитат, истината ще ги направи свободни. Когато децата ни, младежите ни знаят истината, свободно могат да изберат каквато си искат философия на своя живот. Но трябва да знаят истината, за да не им се пробутват захарни такива петленца, които красиво обвития вътре са отровни. Не бива така. Трябва да знаеш истината, за да си свободен човек. Не искам да тълкуваме. Не ме вълнува дали някой ще даде тълкование на това. Живееме в 2018 година. Нашите деца имат възможността да правят изводи много по-лесно и по-бързо от нас. Техните абстрактни мисли са много по-бързи. Много... Е вярно, между другото, забелязала съм го. И те не могат да бъдат заблуждани, но те трябва да знаят историческата истина, защото скриеш ли фактите, лесно ще им пробуташ лъжа. А за съжаление, през последната година лъжата, казвам го най-отговорно, лъжата е основна политика на една върхушка в тази партия, в БСП. И това е вредно и опасно за поколенията ни. Нито за политическия живот е чак толкова страшно, че някой говори неистини, да, откровени лъжи. Това, в крайна сметка, между вас е абсолютно е политическо говорене. Въпрос е обществото да спечели. Но обществото докато сте страда, опозиция, управляващи, защото когато да видиш спечелим млад нещо. Човек, който развява знамена на някакво събиране, за това, че харесва някаква музика, развява знамена, окъпани в кръв. Кога и не знае предвид? За това. Кога имате предвид? Говоря принципно. Имам предвид сбирки под формата на русофилство, което аз също приемам, да се прокрадват идеите на хора като Сталин, на Народния съд, за партизани да се говори. Не бива така. Може всеки да го прави. Когато обаче истината я има, когато има базата да направи своя информиран избор за това. Вие смятате ли, че в момента има условия подобни идеи да покълнат? Те кълнат, те са факт. Наблюдавайте заседанията на Народното събрание и ще видите дали не кълнат тия, че и да разцъфват вече. Когато един ръководител, между другото, на политическа сила, председател на партия, се обърка и каже, че част от България иска да стане отново част от Съветския съюз по погрешка. Кой го каза? Това е един лапсус на госпожа Нинова при... Вие пък 5-6 дена. И лапсусите ли? Ама той е лапсус, е подсъзнателно говорене. Вие като журналист много добре знаете, че нещо, което си мислил, просто си го възпроизвел на... И чакайте, вие обвинявате защо синът ти учи в Съединените щати. Аз не сега обвинявам. Се хващате за един лапсус. Аз никого не обвинявам. Моята дъщеря учи в Москва. Добре. Аз комунист ли съм? Не, към днешна дата не, но не се знае утре какъв ще стане. Ма разбира не се, аз ще си направя своя може и да стане. И не съм бил, между другото, никога член на БКП. Добре, те веднага ще потърсят родословното ви дърво. Да, какво аз също? Не съм бил член на БКП. Никога. Никой в семейството ви също?
В семейството ми има и от едната страна. Ще си кажете, и има, има и хора, които са преживяли фалшиви разстрели. Местните, селски гаутлайтери на БКП са извеждали един от дядовците ми три пъти в гората и са му правили фалшиви разстрели. Защо? Защото той бил подпоручик в жандармерията в Македония. Това е било. Другия ми дядо до последните си дни страдаше от това, че се опитал 56-та година вътрешно партийно да се бори с Дойа Тодор Живков. И има малки такива нюанси в човешкия живот, но те не са определящи. Тук влагаме ли в тази тема чувствата на всеки? Една малка България винаги затъва в това. Ние сме южен народ, нашата кръв е бурна и ние искаме да мразим. Много бързо мразим. Комшията си посадил орех на граница на нашия имот и ние вече го мразим. Ние нямаме проблем с комшията, ние го мразим. Да. А когато говорим за такива неща, не трябва да се опираме на това. Ние просто трябва да покажем фактите ни и дано нашите млади хора да са по-разумни от нас. И това е европейското, и това е целта на европейското. Според мен, това е личното ми мнение. Да можеш не да мразиш, а в диалога и в свободния избор. Защо не оставите тогава политическото говорене и не оставите по темата за комунизма в учебниците да се вземат историците? И те да решат какво трябва да се случи там. Ние в момента единственото, което правим политически, е защитаваме правото на това в учебниците да има фактите за комунизма. Никой не иска от нас да сяда и да пише така, в историята. Така, има претенции обаче, че периода с комунизма присъства, предишния период обаче не е застъпен. Има претенции от хора, че не трябва да присъства този период или че или те че трябва да го редактират. Да, по-равно да присъстват не, всички периоди. Те трябва да го редактират по стар обичай. Това са претенциите. Добре, ще ги попитаме и тях, за да видим докъде ще стигна тази тема. Искам да минем по другите, защото имам още няколко въпроса към вас, а не ни остава много време. Само преди минути президента Румен Радев коментира вашето желание да дадете Истанбулската конвенция на Конституционния съд, като обяви, че вие се криете по този начин. Казва, точно вносителите и проповедниците на Истанбулската конвенция се скриха зад Конституционния съд. Това ли е, което прави ГЕРБ в момента по отношение на тази конвенция, която не можем да спрем да говорим за нея вече трета седмица? Няма да коментирам какво е казал президента Радев, просто за това, защото не съм го видял или чел. А ще кажа защо ГЕРБ праща конвенцията в Конституционния съд. Успокойте хората и кажете защо. Какво целите с това? Защото. Дали от популизъм, дали от пълна убеденост. Много политици вмениха на хората мисълта, че тази конвенция е страшна за държавата, страшна дори за конституционния ред и за така, коренни промени ще доведе в нашата държава, която между другото по всички теми засегнати в конвенцията има не лошо законодателство, но прекрасно. Това е друга тема. Добре, ето казвате това е друга тема. Друга тема. И за това най-естественото решение, когато казват, че е застрашена Конституцията, конституционния ред, да чуем тълкователно решение на Конституционния съд. И по-добрия вариант, според мен, е това да стане предварително. Ако има такива заплахи, те са предварителни. Не след като е минал един документ през Народното събрание и е станал факт, и то важен факт, т.е. вие да сте сигурни, тогава, че той ще мине през Народното събрание не, и ще не бъде съм сигурен ратифициран. Нищо. Сега Конституционният съд ще се произнесе със свое тълкователно решение и тогава нещата ще бъдат ясни на масата. Това мога да кажа в момента за конвенцията и за нейния статут. А дали някой се крие и дали някой го е казал това, че някой се крие и някой пък дволичничи. Гласува за нея, когато е в Европа, преизправя се като Матросов на амбразурата тук да не се приема, когато това популистски ще му дигне някакъв вод. Е, не дайте популистски сега, нали хората ги нямаме само за такива, дето вдигат някакви рейтинги, нечи ми не дайте тогава, нали? Ама защо? Ма то е факт. Ми защото когато потръгна опозицията. Когато един път кажеш едно пред тези, които ще харесат това, което кажеш, а след това се изправиш пред хората, пред избирателите си, пред съседите, пред хората, които те срещат по улиците и кажеш това, обратното, само за да им се харесаш,
Какво е това? Не е ли популизъм? Това не е ли честа политическа практика в България? Често чуваме политици. За мен да тази практика е отвратителна. Не знам дали е честа. Не ме вълнува дали е политически ход, политическа стратегия на някоя партия. За мен да се отнасяш дволично към когото и да било е отвратително. Няма друг термин, който да се сещам в момента. Не може да излизаш да казваш аз не подкрепям това, когато ти е угодно. И да кажеш, аз подкрепям другото, когато ти е угодно. Може тогава да не са били запознати с точните текстове в конвенцията. Няма да изпадаме в подробности. Днес дойдоха документите. Добре. От ПЕС, как са били обсъждани, какви, колко обсъждания, колко гласувания, колко човека. Няма да изпадаме в тая... Да, въпроси към БСП, на които те трябва да отговорят. Всъщност, въпреки че те отговарят, те дори и пред Песта наложи да отговарят и пред Сергей Станишев за това, защо са избрали подобна позиция, бяха заплашени. Аз не обсъждам позицията. Вижте, въобще не става въпрос за това. Партията. Става въпрос за това, че отново излагаха хората. Отричат до последно, до преди часове, отричат всички. Не, не сме гласували. Госпожа Нинова каза, никога не съм гласувала. Документите показват обратното. Това е лошото. Не е лошо, че имаш мнение различно от една партия, от друга партия. Това е политическия живот. Но трябва да си честен към хората. Свърши времето на общите политически хватки. И ако това не го разберем и не се държим достойно и с чест към хората, които ни избират и се изправяме пред тях на всеки 4 години, може спокойно да си ходи. Разбрах, темата няма да приключи скоро, поне не и преди да се произнесе Конституционния съд. Друга тема обаче започва с пълна сила и тя е свързана с закона за частната охранителна дейност. Водя ви към нея, тъй като вие сте в парламента, отговаряте точно за контрола на службите за сигурност и участвахте и в гласуването на закона за частната охранителна дейност. Притесниха се много от бизнеса. Това, което направихте е, че отнехте възможност на частните охранители да осигуряват собствена охранителна... Обяснете го с кортежите. Какво направихте? Забранихте им кортежите. Ето, тоест, вижте, тия автомобили, дето ги виждахме с бизнесмените, да им ги спряхте. Да развиваме въпроси. Първо, знаете ли, за мен е огромно така интерес този закон и тая тема. Защо? Защото преди, без да знам, че някога ще ставам депутат, народен представител в Комисията по вътрешна сигурност, преди 10 години аз съм издал един учебник, който критикувам тогава действащия закон, до последно действащия закон, така. И го критикувам с доводи. И сега в този закон положих усилия, заедно с много мои колеги, да направим така, че тия критики да ги няма. И сега, от едната страна, граждански организации, политически партии, вече, които така са в историята, пратиха писмо до президента с желание той да сложи вето на този закон. Така, защото този закон, виждате ли, нарушава правата на гражданите, освобождава и едва ли не е лобистки за фирмите. От другата страна, бизнеса, този бизнес, започна пък да кажа, ама не, тук контрола е толкова страшен, че нарушава европейски стандарти на контрол върху фирмите и ние също искаме този закон да не работи. Вижте, случиха се две прости неща в този закон. Първо, махнахме възможността не да се охраняват. Напротив, изричен текст въведахме, че фирмите, те нямаха право по стария закон, че охранителните фирми могат да се охраняват сами собствената територия. Охранителните фирми, лицензираните, нямаха такова право собствената територия да охраняват. Сега им дадахте право да си охраняват. Но другите фирми, всяка друга фирма, едноличен търговец, можеха да избягат от всяко законодателство и контрол и да назначават свои малки армийки. Между другото, последните дни върви задържането на една група хора, които бяха извършили едно нападение на околовръстното преди време. Златко баретата говори. Не е Златко баретата и те нямат нищо още с Златко баретата, поне аз не знам за такова нещо. За кои... Тези последните задържани за отвличанията. Така. Те бяха свързани точно с една такава структура, наречена звено за самоохрана. Звената за самоохрана са оставени единствено и само в приоритетите на общини, университети, болници, училища и бюджетни организации. За да няма частни армийки. И ако това е големия проблем, а то наистина за някои хора е проблем, защото те можеха в такива звена да назначават вътре, да работят криминално проявени,
Днеска да са портиери, утре да са градинари, в други ден да са охрана. Е, сега какво не могат да заобиколят? Няма как да стане сега. Просто ще ги назначат към някоя охранителна фирма. Не могат, защото всеки охранител, който бива назначаван, трябва да се представят неговите свидетелства за съдимост. И тогава може да бъде назначаван. И тук пък е проблема, че биле много контролирани, защото ще бъде създаден регистър в МВР, в който ще се вижда кой човек е назначен законно като охранител, има ли право да изпълнява тия функции. И то хубаво, че ще има регистър, но вие знаете, че става въпрос за 13 000 човека. Ние знаем, че на българската държава най-слабото извено е контрола. Като кажете, ще ги контролира. Предварително, преди да сключиш договора за работа, трябва да го обявиш кой е човек. И трябва да притежава всички тия документи за свидетелство за съдимост. Добре. В противен случай глобите са сериозни. Добре, да видим обаче, нарушавате ли там европейското законодателство, бизнеса няма да се откаже и ще настоява и той от своя страна. Напротив, бизнеса разбра, голямата част от реалния бизнес в тази сфера разбра, че всъщност този закон му помага да направи своя бизнес легален и да изхвърли от този бизнес онези, които си позволяваха да бъдат нелоялни конкуренция, които правеха всичко възможно това да не се случва. И най-голямата тема в този закон, между другото, която трябва задължително да обясним на хората... Охраната на урбанизираните територии. Така. Това е което притеснява. Това нещо беше една много сериозна манипулация използвана. За какво става дума? В момента има десетки села и градове, които се охраняват от частни охранителни фирми. Детските им градини и училищата, не, да уточним, не, както и някои не. Други общински има села, сгради. Които се охраняват... Реда в селата се охранява от частни кои охранителни. Кои са тези села? Много села има такива. Едно ми дайте. Хан Аспарухово, Стара Загора. Примерно, веднага се сещам. Там обаче какво се случва? Охранителната фирма отива в селото, изключва договори с бабите и дядовците, им взима по 5 или по 10 лева от тях, за да охранява. Сега не може да стане това. Сега, по реда на обществените поръчки в една община, която е преценила, че има възможност, има нужда, общинския и съвет, кмета и по реда на обществените поръчки, от бюджета на тази община, ако има такава възможност, ще сключи такъв договор. И хората в селото няма да плащат от джоба си на незнайно кой за незнайно каква услуга. А ще плащаме всички ние от националния бюджет. Това не е националния, общинските критикуват. Бюджети не са национални бюджети. Това не така е вярно. Така е, общината... че пак са от парите на данъците на хората в съответната община. И за това го решава общинския съвет, ако има нужда и ако трябва да се направи. Пак казвам, ако има нужда, ако трябва да се направи, го решава Общинския съвет. Избрания на пряко гласуване Общински добре, съвет. Добре, как се решава конфликта в такъв случай между заплатите, които получават полицаите и те трябва да отговарят за този район и допълнителната част на охранителна дейност, за която хората пак плащат от данъците. Няма такъв конфликт. Конфликт ще има единствено и само, ако хората, гражданите и общинските съветници, представляващи тия граждани, вземат решение, че това не трябва да се случва, пък някой го направи. Пък някой от общината реши да го направи. Това не може да стане обаче по закон. И тук няма друга спекулация. Вкарването на правила и на законови уредби при извършването на такава дейност е най-честния и най-почтен подход към хората. Да, той е честен и аз съм сигурна, че в основата си много честен и почтен. Опасенията са, че ще се върне рекета. Знаете какво е. Отива се при кмета и му се обяснява как ти се отдай ги тия дни пари, пък ние ще ти дадем половината. Дай да пазим това село, тоя град и така нататък. От друга страна ще има натиск от страна на партийна централа, да речем, към съответния кмет. Някое малко населено място. Това не може място. Да стане. Вижте, един да общински съвет сяда и той трябва да се... Той е съставен от всичките партии там в областта, че има много общински съвети, в които има и граждански сдружения, които не са партийни. И трябва да гласува това разрешение за този договор. И за тая поръчка обществена. Как да стане това? Сега се случваше така. Един кмет взема за ръката една фирма, води я в местното читалище, събира селените, гражданите на населеното място и им казва, вижте, тия са много добри, много са хубави, дайте да сключим сега един договор с тях, вие ще плащате по 5 лева yes. И те ще ви пазят. Това са фактите в момента. Закона въведе ред. Лиценз за такава дейност, обществена поръчка, решение на общинския съвет, решение на подпис на кмета. Хайде да видим, защото у нас всички това добри намерения, е за съжаление, накрая се намират вратички, с които да бъдат заобиколени и да се случи да е законно, нова корупционна схема.
нова схема, която по някакъв начин... А когато начин говорим за мутренски времена и за връщането на мутренски времена, има хора тук на тази маса дори, които помнят и знаят какво бяха мутренските времена. Аз съм работил в полицията 15 години и мога да ви разказвам истории за мутренските времена. Мутренските времена са времена на беззаконие, на закона на джунглата, на по-силния, оцеляваш и недосегаем. Това бяха мутренските времена. Това е формулата на мутренските години. А когато вкарваш закони и правила, напротив, изчерпваш жизнената среда на мутренското движение, което, между другото, също като болшевизма, за да става много модерно за хора, които никога не са живяли там. Добре, колко сте категоричен само? Пак ви казвам, трябва да видим в каква степен ще заработи закона и какви ще бъдат оплакванията, защото сме сигурни, че в тази посока, предвид големите интереси и големите пари в охранителната дейност, ще бъдат много големи. Последен въпрос към вас. Вчера началника на НСО подаде оставка. Ще питате ли в комисията, знаете ли защо? Появиха се, разбира се, различни информации непотвърдени. Вие какво знаете? Навярно ще получим информация така в тая посока. Комисията направи свое заседание преди факта на оставката, така че не мога в момента да коментирам нищо, но изслушване най-вероятно по тая тема ще има на всички, които могат да ни дадат обяснение, ще разберем за какво става дума, но... Имахте ли данни и сведения, тъй като прокуратурата проверява на СЕО? Не, нямам такива данни. Дори това за проверките в прокуратурата го знам само от медиите. Тоест не мога да го коментирам на някаква основа, на някаква база. При вас няма подобна информация. Аз не знам за такова. Вие нещо не знаете лично, а не че комисията не разполага. Не, аз не съм в комисията по контрол на службите, аз съм в комисията по вътрешен ред и сигурност, където такава информация сме да твърди, че към момента аз не съм чул. Добре, като ви получите обаче и проверите за какво става въпрос, ще ви чакам отново. С най-голямо удоволствие. Благодаря ви много. Манаил Манев на гости при нас тази вечер. За Каталуния и съдбата на Пучдемон говорим само след минута. Ще се случи ли независимостта на региона или това се отдалечава все повече?